марка Скумрия 12,99. На самата нея пише само секунда 9,99. 8,99 излиза тарелката. Така, сега отиваме на каста. Ето. Значи в другата била по същия начин, затова дойдех тук на голямата, на моста Марица, град Пазарджик сме. По същия начин, там не можаха да ми дадат никакъв отговор, обаче тук реших да направя клип, да видим дали се повтаря същата грешка. Където там ми казаха, че изобщо не знаят как може да бъде това нещо и никой не може да ми даде никакъв отговор. А сега ще видим на касата. Не, аз сега в момента правя клип. Малката била пише 12,99 кг. Тук колко пише? 9,99. Нали? Така, тук колко? 8,99. Е тази тарелка. Там не можаха ми да обяснение, защо цената е 12,99. Сега искам тук да видя какво ще ми отговорят, защото там изобщо не мога да ми отговорят. Его. Добре, за една и съща работа. Една и също, да. Да, аз затова дойдех до тук специално, да видя тук по същия начин лъжи с хората. Ето. Продажната цена е 9,99 на кило. Така, сега ще вземе 12,99. Тук е 900 грама. Да, и това си мога... И става 8,99. Да, обаче... Искаш да кажа, че вместо 8,99 ще го фахнат 12 лева. 12,99. Сега ще видиш на каста какво ще вземе човек. И искам тук да видя сега, тук вече управително, да видя кой ще ми издане. Вчера на Мугура ми се фаха... Прави сметка за какво става въпрос. 30 литра бутилка ми се паха 3-4 литра гориво. Взели са ни за такива за рибенци. Ще почнаха вече хората да ги пратят, те много качени да чуят. Добър ден. Добър ден. Така. Така. Колко килограма, госпожо? 12,99. Така. Да, това беше миналата седмица. Тук колко пише? 9,99. Да, миналата седмица. Миналата. Беше на промоция. Добре, защо в момента пише 12,99 там? И това трябва да попитате топла витрина. Там те... Топла витрина? Не, това на охладена витрина е това нещо. Да, но Това не е на топла. Да. Това идва от производителя, така. Така, защото цената е 12,99. Няма да възснимам умишлено, аз няма как да такова. Така, защо тук ето го пише 9,99. Цената 8,99. Така, 8,99. А вие колко ми искате? 11,69. Кажете ми сега. Къде е управител? Искам управител тук, къде е? Как да го няма? Значи в една била лъжат хората, сега и тук. Вие правите хората на откачени. Няма бе, госпожо. Не, виж сега, аз няма как да няма управител в този магазин, аз не мога да разбера. Не може там да пише 12,99, а тук пише 9,99. Погледнахте ли който е нашия? Ма кой етикет да погледна? Кой? Кажете ми, покажете ми кой етикет. Покажете ми кой етикет, бе, госпожо. Покажете ми кой етикет. Кой етикет да гледам? Етикета гледам 12,99. Така, гледам тук пише 9,99. Така, тази тарелка струва, ето го, пише, ето го, снимам го. Тук пише 8,99. А на каса защо ми излиза 11,69? Аз не мога да разбера. Аз съм снимал и в другата била. И затова дойдех тук. Ма снимайте етикета.
Къде сте управители? Аз не мога да разберам какво става тук. Там не мога да дадат обяснение, вие не мога да дадете обяснение. Кой трябва да ми даде обяснение на мен? Гледайте етикета, нашия. Ма кой етикет бе, госпожо? Там гледам, но и вашия етикет пише 12,99, така. А тук пише 9,99, 8,89 струва тази тарелка. Вие на каса ми искате, ето, колко ми искате? 11,69. Това не е актуалната цена на тази седмица. Ама това са глупости, къде ми ги говорите? Вие се ме вземате, като се бавно развиваш. Значи вие продавате на 12,99 риба, тук лъжете хората на 8,99. Коя е вашата цена? Елате да отидем. Добре, затворете касата, ето госпожата. Добре, госпожата Комиш, тогава какво правите на откачен мен? Защо да ви пробвам откачен? Коя цена да ви гледам? Коя? 12. Питам, коя да гледам? За която ви казах. Ама добре, тук защо пише друга цена? Питам, тук защо Казах пише? ви, миналата седмица беше на акцията. Ама той миналата година хляба беше 50 стинки. Сега в момента не е 50, нали? Извинявам се, че хората ги задържам тук, ама да знаят хората за какво става въпрос. Значи по принцип в един магазин Няма от тук управител. Как да няма управител в този магазин? нямаме в момента. В момента ние изпълняваме двете. Това е ненормална работа. И вие да тръгнете ме убеждавате на коя цена да гледам. Коя цена да гледам? Коя цена да гледам? Оправете си цените там, кажи вашия управител кой е. Ще го видя кой е това вашия управител, той да си оправи цените, като няма хора къде. Да. Утре той ще ви каже същото, което казвам и аз. Той ще ми каже също. Ами защото цена... Добре, на това пише тогава това, вместо да е 5 лева, мога да е 10 лева да пише. И той си го плати и край. Това си е на акция. И то си е намалено. Стига тия акции. Правите ортан откачени. Ще го видя кой е управител и тук и там. То не става така, вие правите хората на откачени. То не става така тази работа. Акция било.